Слънце в Риби, Тригон, Юпитер в Рак. Това е много хубава, много ползотворна и много мощна енергия. Всеки един от нас ще бъде и ще усети. Стига да си е на пътя, защото Слънцето е нашият аз. Той ни дава мощ, той ни дава сила, той ни свети, той ни зарежда с енергия, с вдъхновение, с хъс, с ентусиазъм. И Юпитер, голямият благодетел, той ни дава възможности, той ни показва пътя, той ни тласка напред, за да може да разгърнем и да реализираме това, което желаем и това, което мечтаем. Периодът е много подходящ за всякакви сделки, за всякакви довършителни договори, дейности, които сме започнали, точно сега могат така да видят реализация, да имат своя прогрес. Моментът също така е подходящ за покупки на имоти, за довършителни ремонтни дейности, за неща, които сме желали, за неща, които сме планували, неща, които са започнати. Сега ще, както се казва, ще видят бял свят. Ще имаме тази енергия, ще ни се дава свише. Планетите, Вселената ни подкрепя, ни дава зелена светлина. Стига ние да бъдем инициативни, стига ние да сме си на пътя, да бъдем осъзнати, да знаем какво искаме, да знаем къде влагаме енергията и емоцията и потенциала си. И съответно на нас ни се дава, стига да умеем да протегнем ръка и да си вземем, стига да умеем да си поискаме. И разбира се, без наша намеса няма как да стане. Ние трябва да вложим усилия, енергия, талант и нещата ще се случат. Хубаво е всеки един от нас да си следи картата, наталната карта. Нека всеки види къде му се намира Юпитер, натален и транзитен, в кои домове попада. Точно там темите ще бъдат най-активни. Точно там трябва да вложим енергията, точно там ще имаме подкрепа. В тези зони от наталната карта смятам, че всеки един от нас има какво да даде, какво да покаже и какво да реализира. Успех!